Вие сте с европейци. Предаване за хората, които променят Европа. Завръщаме се с нови истории, които ще ни водят по пътя на успеха. И още в началото тръгваме по стъпките на едно дълго приключение. От Пещера до Холивуд. Станало възможно и с подкрепата на Европа. Поемаме по пътя, за да разберем защо добрите обувки винаги ще ви отведат на добро място. Обущарството едно време беше занаят, сега вече стана бизнес. Обущарството е бизнес на придавките. Караш, спираш, даваш газ по време на сезона, натискаш спирачка по време на паузата за подготовка за следващия сезон. Газ, спирачка. Да си успял е формула, в която моторите присъстват. Работа на скорост години наред, въпреки спирачките и острите завои. Така се стига от Пещера до Холивуд. Баща ми е основател на фирмата, той е второ поколение в този занаят. Баба ми е първата, която има от нашето семейство допир с обувния бранш. Занаята първо е желание и семейен дълг, последствие дълга се превръща в професия, в хоби. Ние работата не е възприемаме като работа, а по-скоро е възприемаме като начин на живота. Аз вече съм ги объркал доста от 25 години, едно и също. Сутрин ставам на работа, вечер си лягам с работа и сънувам работа. Бизнесът е такъв, че изисква екипност. Екипа при нас е семейство. Голяма част от моето семейство работи в семейното дружество. Баща ми е управителя на предприятието. Той има очи уши навсякъде. Аз съм заместник управителя. Аз съм очите и ушите. Брат ми е фотограф. Продуктовата фотография е негово дело. Майка ми е дизайнер. Леля ми е финансов менеджер. Това е голям плюс. Преди, че моите момчета и двамата са до мене, и не само те, и семейството, и роднини има, които помагат. Основно тогава се разчита на тях. Разчитат един на друг и пазят традициите. Семейната фирма е една от малкото оцелели в бранша след COVID-кризата. През 2005 година в Пещера има близо 200 малки, средни и големи фабрики за обувки. Днес те са не повече от 15. Ние и в семейството, и в фирмата спазваме иерархия, която е в някои моменти писана или неписана. Важните решения винаги заедно ги взимаме. Събираме се, коментираме, дискутираме. Може би и това до някъде води до правилните резултати, защото идеята е пресчупена през различни погледи, различни виждания. В 2014 година решихме да пренасочим производството в един различен сегмент на обувки към ръба на премиума и една стъпка в луксозния сегмент. Тогава решихме, че интернет търговията е бъдещето и насочихме погледите към друг сегмент и друг пазар. Добрата онлайн стратегия ги спасява в COVID-кризата. Заедно взимат и други смели решения, които не просто променят компанията, но доказват, че идеите на Европа за зелена икономика се случват не само в големите градове. През 2017 година решихме да променим изобщо философията на нашето дружество, на нашия семейен бизнес, с оглед това да насочим дружеството да работи в зелената икономика и си направихме един последователен план, който е 7 годишен. Разбира се, той е свързан с много инвестиции, но така да се каже, всяка една инвестиция е пречупена през призмата на зеления бизнес и устойчивата мода. И стъпка по стъпка доказват, че дори в малкия град може да има екологично производство на световно ниво. Използват европейската посока и изграждат на покрива на предприятието модерен фотоволтаичен парк. Така произвеждат собствен ток и стават първия енергийно независим моден бранд у нас. В момента бих казал, че предприятието на 100% е подсигурено от тези фотоволтаици. Ползваме енергията, която сами произвеждаме за всеки един от нашите обекти. Все още изплащаме направените инвестиции. В природосъобразната си стратегия семейната компания залага до 2 години да достигне нулев въглероден отпечатък или иначе казано да не замърсява природата.
Производството на кълъпи, което имаме, работи с изцяло безотпадни технологии, с рециклиране на технологичния отпадък. Да не забравяме, че това е моден бранш. Кълъпите бързо сменят форми, бързо сменят мода и старите кълъпи, които излизат от употреба, ние ги изкупваме обратно от предприятията, рециклираме ги в лепилата, които ползваме. Дори в етапа на сглобяване на самите обувки, лепилата са на водна база, т.е. в тях няма ацетон, безвредни са. За въвеждането на иновациите от огромно значение е и модерната техника. И тук идва подкрепата от Европа. За нови машини и оборудване по няколко проекта компанията получава близо 2 милиона лева. Помощта от кохезионните фондове обаче семейство Ингилизови не измерва само в пари. Европейското финансиране е нещо, което е, бих казал, изключително ценно. Ако трябва да го изчислявам в години, спести ни 5 години, защото плана беше доста по-дълъг. Изчисленията показват, че зелените идеи на компанията ще спестяват 486 тона въглеродни емисии годишно. Намаляват значително и отпадъка си и при разкрояването на кожите, от които произвеждат обувките. За целта използват специална технология, която е единствена в страната, а в цяла Европа има само 4 работещи подобни системи. Всъщност, кожата е единственият компонент в производството на обувки, който не добиват сами. Но всичко останало, от кълъпите, през табаните и ходилата, до всякакви видове токчета за обувки, правят тук, в фабриката. Следвахме максимата, бързите ще изядат бавните. Тоест, ние винаги трябваше да сме една крачка пред всички останали във време и в качество, за да може компанията да е успешна. А за да се случи това нещо, трябваше да започнем да си произвеждаме сами компонентите. Именно заради възможността в много кратки срокове да осигури компоненти за цялостното производство, фабриката в Пещера обува редица световни звезди от шоу-бизнеса. Техни обувки носят Дакота Джонсън, Морган Фриман, Дзукеро, Хули Иглесиас, Антонио Бандерас. Но големия пробив в Холивуд правят с поръчки за суперпродукции, като Игра на тронове, Междузвездни войни и Дома на дракона. Първоначално ние не знаехме, че обувките са предназначени за Game of Thrones или за Star Wars. Ние получаваме задание, заданието е с различно име от филма, изпълняваме го и в последствие разбираме за къде е предназначено това нещо. Договорите, които ги имаме, са доста солидни и съответно аз мога да показвам част от компонентите на тези продукти, но не мога да показвам целите продукти. Завършения продукт, т.е. обувката, може да я гледате на филм. Дарт Вейдър дали е носил обувки, произведени в нашата фабрика, бих казал, че може и да е носил, но не съм сигурен. От 2016 година може би сме направили около 3600 чифта за филмовите продукции. Много от филмите не съм ги гледал, като изключа Star Wars, но разбира се, това дава така нотка на гордост, че една малка част от този филм се е случила в България и в нашата фабрика. За Game of Thrones трябваше да се справим в рамките на 9-10 дни с проект, който е от хартия, т.е. имахме само скица. Ходилата станаха доста тежки, около 1 кг на чифт, защото ги искаха такива дебели и те да са от гьон. Правим всякакви, колкото по-трудно, повече удоволствие ми предразполага в такъв смисъл, че да покажа това, което мога. Именно от ръцете на Коста излизат кълъпите не само за обувките, за големите кинопродукции. Майстора работи във фирмата от създаването й и вече е готов да предаде занаята в ръцете на 20-годишния Коста. Целият живот ме е преминал с кълъпи. Една обувка да стане, всичко зависи от изработката на кълъпа. Просто това е като библиотека. Моделите тук се съхраняват. При нужда идвам и тук, вземи някакъв кълъп. Обаче не винаги, макар че има доста кълъпи, можеш да намериш подходящ кълъп и с една дума започваш от основата. Бавно стават нещата, защото сега го оформяме на ръка. Шлайфаме това, което е в повече. Това е много пипкава работа, много дълъг процес и няма как да се получи от първия път. Трудно се намират млади и находчиви хора, които искат да се развиват в занаятчийски бранш. Една фабрика, колкото и автоматизация да има, най-важното и най-водещото нещо е човешката ръка. Ние обръщаме, така да се каже, внимание на много тънки детайли, а за да може човек да обръща внимание на тънките детайли, трябва да първо да разбира бранша, да разбира това, което върши
да знае предишните и следващите процеси и съответно вършейки го това нещо да е с финес, така че следващия да го поеме щафетно и да се свърши също работата. Време е вече да се дава път на младите решения, на младите амбиции. Ние, разбира се, имаме опит, но основната амбиция, основният локомотив вече стават те. Перфектната обувка за мен клиента, който е обуви, да се чувства удобно в нея. Перфектната обувка е продадената обувка. Удоволствие и за мен, и за момчетата да караме мотори. Ми дават все още този морален шанс да бъда водещ в групата. Това бягане от работата, бих казал, обикновено успяваме да го направим в края на седмицата, защото през останалото време, за съжаление, трябва да сме тук и да работим. Ако може да сравним нашия бизнес с едно пътуване, дали с мотори или с коли, разбира се, преди 25 години аз съм тръгнал на първа, лека по лека съм увеличавал скоростта и в момента най-вероятно се движим на 6-та, да не кажа и на 7-ма. Вече скоростта не ги плаши, защото от малкото градче държат здраво кормилото на световен бизнес, без лесни решения, но с много възможности. Следващият път очаквайте гениалното изобретение на професор Открит, измислил дезинфектант, който пази вечно от микроби и помага всичко да блести от чистота. За още интересни истории последвайте ни в социалните мрежи и в сайта на предаването Европейци.